Pičuje, započnem igrajo Five Nights on Freddy's 4. Uf. Poslednji dve horror igri, te ti igrah napravo, si nam gašti. Te. Mako me strana sa dio gejma. Evo kak ti ide. Počeo sam da psam. Gameplay, brava. Iskam. Treba da igra horror. Double tap here and turn the door. Два пъти трябва да го начисне. Flashlink. Close door. Ти да затворя вратата. А, това е ясно. Виж как леко ми бъгна сега. Да не от фейскална. То пак сега като фейскама е тука. Не мога го натисне. Едвам. Яко са направили, че ти много затваряш вратата. Яко са го направили този път. Я. О, меча. Не мога да си го взема за себе си, пичове. Също така имам да ви кажа едно нещо. Нали в миналата игра, след миналия епизод бях играл Слендър. Там Слендър, ама не иди какво си, да лаборатория или какво беше. Не е много интересна. Аз вчера там, по време на записа, като спрях да записвам, спрегледах записа. И също така там си ги преведох там. Аз сега бях си написал на едно листче. Там, дето за превода. Едното беше за превключване на някакво електрично нещо там. А пак другото да заберем 8 листчета и пак другото да избягам от лабораторията. И направих и трети без да записвам. Нищо не ти изкача, честно казвам. Нищо не ти изкача. Ето и тук, примерно в Five Nights at Freddy's, винаги ти изкача. Нещо ти изкача винаги. Дето е по-яко. Ама аз фейскама майче ще си го преместя някъде. Аз то сега мога да си го преместя, ама сега, честно казано, малко ще ми е проблем сега в момента, защото ти ще е неудобно. Записваш да си преместиш фейскама. Интересно са направили игричката този път. Хареса ми как са направили. То пък как гледах изображенията, къста че давищата. Ще настръхнете си. Още имам нещо да ви казвам. Значи вчера вечерта, малко сега, ако ти в момента го гледа, това. Един мой приятел беше ми се обадил и ми звъни. Питама за Слендър на Хикс. То 10 Хикс ли как да се наречем. И... О! Видях той го. Както е. Бях стигнал. Звъни ми там за Слендър на... Нали там за как, що, какво. И аз като замислих за един момент. Не съм си играл игрите на хард. Дето пък на медиум. Никога игра не съм играл на хард. Честно казано. И аз ми се поиска до някъде да ви помоля, ако искате да запиша всичките слендърни наново на хард. Ти, ну, някои ще са трудни, честно. Аз съм ги... Още като не бях записал геймплей, играл съм доста игрички, без да записам геймплей. Бих казал честно, че геймплеят... Бях си избрал геймплея, защото беше ми е най-любимото и най-повече ма бива. Обикновено обичам и влогърите, ама... Много не ма кефят. Чувам някакъв...
видях ти лигу. Какво ми е изражението в фейскам, аз ти виждам какво ми е изражението. Мама моу. Чии две бяха? Аре вече не мога да ти дърна натисна, че е проблем в играта. Не точно не също е проблем в играта, че не мога да се натискам от фейскама за това. Аз пък не знам как ще си играя. Аз викнах с камерите. Тук не съм ходил ама. Аз всичко съм с камерите, защото ми е по-лесно. В петицата не знам какво ще бъде, ама тук ми е по-интересно, някакво по-спокойно. Ето още един двасат, как ме убият. Те ще ме фанят. Ето, той си скочи. Оооо! Мамо! Няма никой в къщата е проблем. Близ! Близ! Още че аз съм срам. Аз така ще искам, ето аз изкашлях. Трябва да фана нещо. Fast height. И ще ме пусне още в 2 часа. Ето е бати акто. Честно, ето е бати акто. Как си, момче? Ти мяза на Springtrap. Да, ти мяза от тройката. Аре, че ти няма да мръднеш. Секундите от страни текат. Сам да не ме уби. То даже да ме уби и не ми е толкова проблем. Защото аз съм сикъл по-яко е да играеш играта още 12 часа. Аре бе брат. Те ще светкам. Чичките. Ти хубаво ще са направили такъв квест. Те е квест. Ти не искат квест по-точно, ама... Не ми от най-интересните. Бях ви казал в коя епизод. Приготвил съм ви дарума. Так му ще я записам на нея. И изведнъж ми излезе App Store и Windows. Windows е за компютър. Аз пак ще... Аз значи... То още му е рано времето да го кажа. Аре, как на тафанто секундите вече стекоха. Бях ви... Още му е рано времето да го казвам. Том Тюбат. На щитаре. Защото си какво е. Ето 12 часа е по-яко. Честно казано. Добре ми се века. Чао, чао. И ще следващата нощ и епизод.